Здравейте хора, днес ще правим на лава бер, но остави малко пил тук, но неща се го пробвах. Пробвах само лила. Не, дори никакъв, само рози. И на 3, 1, 2, 3. Ходи ми вземи една кола. Хайде, че бащата тук кара колата. Еми давам му 10 от 10. Влезнете в канала ми и го гледайте. За лава бера, между другото давам 1000 от 1000. Много е вкусен. Това е много вкусен. Така че купете си го. Тук го има и на моето.